Едни тук наредени камъни, дървета, които аз бях помагал при много време. Един работещ баща тук има. Един работещ баща. Кой бе? Ти бе? Аз тук някой се обажда. Един работещ баща тук. Да. Записваме го сега. Мараба. Мараба. Точно. Коста! Работим. Точно като го кажеш, да приближи ви тиха. Работим! Така правим, как се казваше той? Каната за ремаркет. О, не оса. Абе, каква оса, бе? Това какво е тогава? Не е оса. А какво е? Бомбър. Правим тук един канат. Да. Някои дупки ги пробих до средата. Всичките почти. Тия деца виждат. Тук ги пробих до средата. Разширявам. Първо се пробива с малко средло или малка бургия. Сега ти ще ми даваш лекции. По-лесно. Сега е твой ред на лекциите. Слагаш по-дебелата, до какъвто отвор искаш да го направиш. Вчера аз ти дах лекции по астрономия, сега ти на мен по технологии и предприемачество. Сега ти по технологии и предприемачество ми даваш. Технологии и предприемачество. Тук си ритъм. Къде отиде топката? Ей, what? Къде е топката? Ето там има, нали, една, ама това не е с тази деца я ползват. Добре, отиваме на издирване на моята топка. Точен кадър те хванах. Защо съм разбрал, правих снимка. Така. Ето я. Топката. О, мале, щях се прибия на топката. Така. Сигурно, защото удари телефон. Кое е красиво? Скил. Работещия баща, кадър 2. Ето го тук. Кадър 2. Тоест кадър 3 по-точно се пада. Сега гледайте, от тук оцелвам бутилката. Ако го хвана той на видео, направо ще поудея. Докато държа телефона и да оцеля бутилката, той ми са... О, мага! Оцелях клонките! Това е голямо постижение. О, ще режем дъски. Ей, тук телефонът тук е перфектен за записване. Ей, да го сложих на... Има една дъска. И там ще го... Ето, виж тук. Малко тук няма място, ама... Това е перфектен. Ще записваме. Така. Вземаме топката. Ако целя бараката, ще ми падне ли телефона? Да видим. Моментът на истината. Дали моят телефон ще падне? 100% ама. Всяко го оцеля силно. И разбира се, дами и господа, това беше моят паднал телефон. Но сега ще спра клипчето, за да направя друго, което... За да мога да не гледам от тази камерата, а от другата камера. И точно 5 минути. Смъртни случаи. Ама на живо ли? С мотористи. На живо? С отрязани глави, тази. Не, може и лошо да ти стане да повърнеш и да... Чувате ли го това? Затова... Да. I'm going next year to Tokyo. Japan. Цял живот съм шофьор, но
никога не съм, заради това, което съм видял, не съм изпитвал желание да имам магнит. Ако не беше виждал, сигурно щеш да искаш, нали? Може би, да, но никога не ме е влючало. Next year I'm going to Japan, Tokyo. Така, сега, разбира се, че ще оцеля. Така поне аз мисля, но точно няма да го оцеля. Трябва да го ударя и там отдолу. Виждам мястото. Много висока. Подявате нещата, която съм си измислил. Първа стъпка. Идваш тука. Пускаш. Така минава. Почваш да бягаш след топката. Риташ тук към бараката. Тей. Бам! Риташ. Тя се удря топката. Идва да кажем тука. Целиш там шишето. Сега ще го топкам да го оцеля. За малко. И после тя пак се връща там. И пак се повтаряш. Но сега само ще целя. Направих да си ударих, подя трябва да удря, ама ще ми падне телефона иначе. Дървото оцелих. Ама много е точното. Но не оцелих това шишенци. С водненци. Хайде, колко е часа? Сега ще кажа. Направя рязан за. Айде да първо и това. 15 и 14. Така, нищо не сте видели. Телефона ми не е паднал 100%. Но този човек реже дърво. Дърво режи нашия човек. Работещата татка, която е много сладка. Но, ето. Реже дърво. Прави канат, мисля, че се казваше. Но, което и аз му помагах. Ой, тук също режат. Ето там режат. Също режат. Значи, по идея по едно време бях направил така. Нали? Гоня топката. Ритам, ама по-силно това, много по-силно. Нали? И топката решава да се удари. Ето, нали, лици. Удря се точно, ето, бам и така. Мисля, че или някой друг така отскача. Тук идва някъде, ето тука. Идва ето тука някъде. И на шега решавам да се опитам да оцеля водата. И, нали, стрелям. Тя пак ще опитам. Опитвам се оттук да оцеля. Там. Водата. Сега, защото държа телефона малко по-неудобно. Но на шега и да опитам само. И накрая и стрелям и оцелвам водата. Баща ми не ми повярва, ама после от втория ми опит, когато за малко пак да го оцеля от същото място, ми повярва. И доста е готино тук. Когато си на селю, тук е много спокойно. Искам да си направя една снимка. Направих я точно на 5-та минута. Ето е така. Това ще бъде от мен и Гасочето, работещата татка, и той да ви каже едно чао.
Айде, довиждане, ще кажеш. Довиждане и до нови срещи в следващото видео и който харесва, палче нагоре. Чухте го, палче нагоре. И